Мога иска да забере нещо, аз нямам. Искам да ви кажа двете приказки набързо. Защото отдавна не съм използвал това в този момент да говоря сериозни работи. Дами и господа, имаме загледайте. Имаме много често Игор. Мама и тати търсят в тълпата. Да ви кажа малко статистика. Наскоро някакви хора приеха някакви закони. Само да ви кажа нещо. Може да го проверите това в сайта на МВР, повярвайте. Всеки един от вас може да влезе в сайта на МВР и да провери. За миналата година има 531 загинали на пътя. От 531 загинали на пътя, 7 са причинени от пияни шофьори, 2 от надрусени шофьори. От 531 законите, които се приемат, не са по необходимост. Те са с идеята да продължават рекета. Да продължават рекета с палпави тестове и с продажни полицаи. Защото може 70 годишна баба да е друсала на пети или 73 годишна дядо да е друсала на пети и по това е толкова тъп, че не може да прецени, че тази дядо и тази баба не са друсали на пети. Обаче се взема заплатата. Айде, Полиция! Полиция! Няма да бъде